Хайде, гоненица пак игра, бе. Хайде пак игра гоненица, хайде. Хайде игра гоненица, хайде. Хайде пак гоненица, хайде гоненица да играете, хайде тичайте да играете, тичайте. Кой тропаше тук до сега? Аха. Браво, браво, точно така, браво. Рошова, ти няма ли да слезеш да участваш? Мързал такъв. Браво на момичетата. Голяма игра, браво. Браво на момичето. Няма да бръмчите. Играта без бръмчение. Браво, браво.